От днес се подават документи за участие в приема на ученици за гимназиите след 7 клас. Това става в училището Гнездо Христо Смирненски в Добрич. Три места има, където желаете да ходите. Няма значение. Може да ходиш. Необходими са оригинал и копия от удостоверението за завършен 7 клас, служебна бележка с оценките от положените изпити по български език и математика. Професионалните паралелки, тези по изкуство и спорт, се изисква и медицинско свидетелство. На място в училището се попълва заявление за участие в първи етап на класирането. Кандидат-гимназистите трябва да присъстват лично, тъй като се изисква и техен подпис. Първото ми желание е за езикова гимназия с немски език, второто английски, а третото пак за ПМГ с информатика. Аз ще ходя в гимназия, езикова гимназия. Кое училище си учил? В село Димитър Талев. А сега за къде си подаде документи? Ами за езикова с немски език. Добре. Следващото желание за къде? С английски език, ова с английски език. От разговор с родителите стана ясно, че те споделят мнението си за избор на учебно заведение и паралелка, но подкрепят решението на децата си. Дали помогнахте при избора на вашия син за учебно заведение? Да, определено решихме за езикова гимназия с немски, понеже перспективите, нали, има и за чужбина, и за България, и разбрахме, че там обучението е по-усилено, нали, децата са по-амбициозни, има по-голяма конкуренция и така. Ако там не се случи? Ими, ако не се случи, пак втори вариант в ПМГ с информатика, но балът му е висок 33, над 33, така че се надяваме от първо класиране да го приемат. Ами избора си е основно негов, не сме давали някаква посока, нали, често и просто като родители сме го съветвали. С оглед на това какво го интересува и вълнува, но изцяло избора на 100% е негов. А в общи линии гледахме да не се намесваме. Единственото, което направихме, е да направим коментар, че нещата трябва да се мислят с перспектива, не в съвсем кратко можем да кажем бъдеще, кое е по-лесно, а по-скоро кое ще е по-полезно като вариант. Желателно е, като се записва езикова, да има възможности да изучи още един нов език, а не да остане само с един основен, който до сега вече мислим, че в едно добро ниво го изучила. Документи за участие в първи етап ще се приемат до 19 юни. Класирането ще стане ясно на 25-ти този месец. От следващия ден до 30 юни ще е записването. От тогава ще се приемат и заявления за участие във второ класиране.